Здравейте и добре дошли в моето шоу! Днес мой гост е Лекси. О, здравейте! Много ми е приятно да участвам във вашето шоу. И така, Лекси, ще ти зададем няколко въпроса. Откъде си? О, ами, аз съм от Ню Йорк. На колко години си? Ами, аз съм на 18 години. Имаш ли си приятел? Да, имам си. Как се казва той? Ами, той се казва Джастин. А на колко години е? На 19. Така. Лекси, имаш ли си любим цвят? О, имам си. Това са лилавото и розовото. Също и сребърното понякога ми харесва. Добре, Лекси. Как се обличаш обикновено? Ами, както съм сега. Цветна, с камъчета и ярки цветове. Какъв вид прическа най-много ти харесва от всичките? Ами, хокове и тази прическа, с която съм в момента, за това я избрах, за да дойда на това шоу. Добре, Лекси. Благодаря и довиждане. Довиждане. Така, това беше само първа част. Във втора част ще ви покажа и другата ми гостенка, която се казва Меги. Чао, чао!